Така, здравейте хора, аз съм Gaming by Night. Искам да ви кажа, че вече няма да снимам с Тами, защото се скарахме. И да, мисля, че беше само това. Ако искате ми напишете в коментарите дали да слагам някакви си ефекти отстрани или някаква музика. И напишете там някакви си предизвикателства, че ги правим с един мой приятел. После ще кача едно клипче, как караме по колело там някакви си тъпоти. Не знам какво да кажа друго в това клипче. Ще измисля нещо. Да, хора, кажете дали е добра идея да си направя Facebook страница. Да, точно за това съм... What the fuck? What the fuck? Дали да си направя Facebook страница и ако така казвате да ви кажа моя Facebook, да пишем или да направим някакъв клан. Да, ако искате да направим някакъв клан на Гошо, да можем да си играем заедно. Вече има някой да играем. Ако сте под 18 години, не гледайте това там клипче с Марти. Как си измиете зъбите. Това просто почва да лежи като някаква жена. Казвам ми го по-добре на го гледа. What the fuck? И там просто беше дишал канела, това беше отвратително. Просто тя съдържа много витамини. Много ще й помогне. Това шегувам се да не си го помислите. Да, също така, напишете кой играе Clash Royale. Да знам дали да правя клон. И ми дам това клипчете от заглавието. Точно за това искам да ви кажа. Окей хора, това ще е всичко от мен за сега. И